приятели! Аз съм Велизари, за тези, които не ме познат. Днеска пак ще направим една разходка близо до София. Пейката над Панчарево, понеже много хора не знаят къде е. Няма точен маршрут там. Ще пробваме да я намерим, защото ние за първи път и ние ще ходим на там. Заповядайте с нас да се разходите, изгледайте клипа до край. Много ще съм ви признателен. И пътуваме на там в момента. Имаме около 26 км. Не около, ами точно 26 км. Ще се включим пак. Колко пъти е видно върта друго? Така, прекарани покрай язовира, защото намерих някакво местоположение на картата. Прекарани покрай язовира, минахме от дясната страна де-факто. Дава ни го, че имаме 3 км до там. На Талия сме. Има една отбивка леко вдясно. Ще пробвам да ви ориентирам, ако има нещо. Някаква маркировка. Може да го видите Панчарево така. И отбивката ще ви покажа, ще ви снимам. И до след малко. Това са стълбите тук на Панчарево. 600 метра още. Имам още 600 метра за отбивката. И малко ще ви я покажа. Надяваме се да не е много тежък прехода, защото идвахме един път да я търсиме. Вървяхме около 40-50 минути по ебати наклона и накрая не я намерихме. Ама този път предполагам, че имаме по-голям успех. Трябва да намерим ета и зад нея е била скрита пътеката за панорамната гледка. Идва пътека и доста обикаляхме. Мисля, че е тая. Каза, че трябва да се следи червено-бяла маркировка и ще пробваме да минем тук. Мисля, че това е маркировката. Ще пробваме да минем от тук през тази пътека и ще се включа, ако я намерим случайно. Може да видите колко е тясна пътеката. Санил път е една жена. Както и в картите, това дето четохме. Трябва да се види една къща. Имаме около почти 20 минути нагоре. И по тази къща трябва да има наклонче от лявата страна надолу. Тая пътека ще да ни заведе до панорамната гледка. По време на разходката мога да видите каква гледка се отваря. А ние имаме, мисля, че още нагоре. С 300 зора ще намерим тази пейка пак. Ама си заслужава. Пак сбъркахме пътеката, ама пак ни отведе до някаква панорамна гледка, която пак има пейка, ама не е бяла. Мисля, че трябваше да продължим още малко надолу. Да не си ходил, си е трудно за намиране. А и хората много не знаят. Питахме бая хора. Ама ще продължим още малко нагоре, ще видим. Намерихме панорамната гледка. Ето там горе е пейката. Само че има хора. Доста интересна разходка беше. Тук може да видите. Следва да се върнем пак. Сега ще се върнем една къщичка, ще ви кажа къде трябва да фанете пътеката. И ще се включим пак като сме долу. Значи след като фанете пътя
зад химическата тоалетна, вървите само нагоре. Като видите ето тази къща, свивате веднага вляво по тая пътека. Надявам се този влог да ви е бил полезен. Благодаря ви, че гледате този клип до края. Харесвайте, споделяйте, абонирайте се. Бъдете здрави и до нови срещи!